планински водопад. Невероятно, чисто, красиво. Очите ми възприемат тази красота. Изпълват се с нея. Вдишвам я дълбоко навътре в себе си и я съхранявам в душата си. Гледам как капчиците вода пръскат, скачат, изчистват. Запазвам си правото да занеса тази чистота при хората, в семейството си, в моят дом. Опитай и ти с мен, гледайки тази красота. Съхрани я, запази я задълго. Когато забравиш и ежедневието те поеме, гледай пак, слушай, опитай.